Чакай, не снима. А то клипче прави. Значи вика, плати ми една тениска от Play Center, човек, от Антракс. Пак ти не знам къде са тези тениски, братле. Вкъщи са, или червени. Антракс. Да, Антракс. Да. Ай, пред тивия, аз викам, чакай, че се правим клипове голи. Ай, пред тях. Ето и закуска за шампиони, колко е часа. Много е ясно. Колко е часа? Я някой да каже колко е часа. 3 часа закуска за шампиони. Утре печели турнира момчето. Седнал и на гъва. Ето го и другия за сметкия Кавалеско. Какво правиш, Марти? Нали ти казвам, с Пернишкия Форест. С Пернишкия Форест. Какво? Зарибявате ли си? Не. Да те оставам да си чатиш, ако искате тактики. Обменяте опит. Вие двамата сте много класни играчи. Поздрави за Spy Leader. Ама аз съм бил на пауза, бе, брато.